Времето рязко показа характер и напомни за позабравените ни приятели вирусите. Има ли как да се опълчим и погрижим за тялото и имунната си система? Мой гост е холистичният диетолог Юлиана Николова. Добър ден! Добър ден! Колко е важна храната? Всичко ли зависи от това как се храним и какво ядем? Да, храната е изключително важна и тя е основата за изграждането на нашето здраве. Разбира се, едновременно с всички останали здравословни навици. Днес ще говорим основно за храната, но трябва да споменем, че има значение също така съня, движението, почивката, как се справяме с стреса. Когато говорим за вируси и за настинки, това, което забелязвам е, че много често ние хората се втурваме към аптеките и магазините за хранителни добавки. Витамини, минерали. Да си набавим продукти, които да ни подкрепят и усилят, подпомогнат работата на имунната система. Това е разбираемо, защото всички искаме бързо решение. Заети сме в ежедневието си, нямаме време да мислим. Но... И да боледуваме нямаме време? Нямаме време да боледуваме, да, парадоксално. Но организма си иска своето. Това, което аз редовно съветвам моите клиенти, това върху което фокусирам доста голяма част от моята работа, е чревното здраве. И това е така, защото предполагам повечето хора знаят, че около 70-80% от имунитета е ситуиран в червата, в нашия чревен микробиом. И това е така, защото там е мястото, където нашия организъм, нашето тяло се среща с външния свят. Т.е. там се срещаме с микробите, с храната, която попада, от която приемаме. Така че за нас е много важно да имаме една наистина здрава чревна бариера, която да ни предпазва, и това ще гарантира наистина нашата имунна система да бъде балансирана и да функционира правилно и ефективно. Добре, и сега големия въпрос. Как да сме сигурни, че приготвяме правилната храна, за да изградим тази бариера? Да. Това е логичният въпрос и това може да бъде в няколко стъпки. Разбира се, много важно е на първо място какво приемаме и съответно след това дали го усвояваме. Тоест, качеството на храната е много важно, но е важно и ние дали усвояваме правилно тази храна. На първо място, това, което аз считам за необходимо, е по възможност да се освободим и да се колкото може повече да намалим консумацията на преработени храни. Това са храни, които познаваме ги всички. Те са опаковани в лъскави опаковки с дълъг срок на годност. Храни, които са богати на овкусители, отцветители, консерванти, стабилизатори. Въобще страшно много вещества, които могат да създадат възпалителна среда в организма. И това е нещо, което ние се опитваме да избегнем. Храните, които са богати на захари, особено захарните напитки, те съдържат и някои други допълнителни вещества, които могат да раздразнят деликатната чревна лигавица и съответно да провокират реакция от страна на имунната система. Тоест ние искаме да имаме една наистина здрава чревна бариера, за да можем да усвояваме също правилно хранителните вещества, защото можем да приемаме и много добра храна, освен преработени храни, но пак да не можем да разградим храната, ако имаме един дисбаланс в чревната флора, една дисбиоза, това би ни попречило. Това е първата стъпка, т.е. да ограничим приема на такива храни, тъй като в тях също искам да кажа, че може да има и много вещества, които самия организъм да не разглежда реално като нещо полезно, а по-скоро като токсини. Тъй като знаете, че в много от храните има отцветители, неща, които в химически съединения, които натоварват нашия организъм. И от една страна ние не само не внасяме нищо полезно в нашия организъм, като хранителни вещества, а по-скоро го натоварваме, защото ние тези токсини трябва да ги преработим. И те преминават в нашата глава, може всичко да изглежда много просто, приемаме го, елиминираме го, но не е така. Те преминават през едни биотрансформационни процеси, нива на детоксикация в черния дроб. И всички тези процеси изискват допълнителни хранителни вещества и нутриенти. Тоест, представете си как ние приемаме нещо, което е токсично, т.е. не вкарваме достатъчно хранителни вещества, а пък имаме повишена потребност. И ето как много лесно можем да станем дефицитни на ключови нутриенти. Има ли как да разберем, имаме ли дефицити и какви са те?
Да, има как да разберем. Това са, разбира се, на първо място сигналите, които ни подава нашето тяло. Ако, разбира се, ги разчитаме, защото знаем, че забързаното ежедневие и това, поне което аз наблюдавам в своите клиенти, е, че много от тях приемат някои от сигналите за норма или си обясняват нещата с ама то, нали, много сме претоварени, преуморени сме и така нататък. Една продължителна умора, която не преминава с добър сън. Нали, постоянно сме уморени. Раздразнителност, промени в настроението, стомашно-чревни неразположения, може да има суха кожа, чупливи ногти, също косата, може да имаме косопат. Всичко това са сигнали, че може би имаме някакви дисбаланси и някакви липси на хранителни вещества. Това, разбира се, може да стане и при един физически преглед от медицинско лице. Също има белези, външни белези, по които насочват към определени дефицити. И не на последно място, златния стандарт, това са лабораторните тестове, които всички знаем. Можем да си тестваме нивата на различни витамини, минерали. Там има определени ограничения, нали? Не всичко може да бъде тествано стандартно. Затова наистина е добре да се обърнем към специалист, който е така запознат дълбочина с нутриентите и как може да се тества хранителния статус. След което много ли е трудно да определим според дефицитите какви точно храни могат да набавят нуждите на организма? Като цяло е добре да се стремим към разнообразие, тъй като и нашата имунна система обича една цветна чиния. Тоест, нашия фокус трябва да бъде наистина върху чревната бариера, върху заздравяването, укрепването на чревния микробиом. Можем да приемаме храни. Сега типично за сезона знаем ферментиралите храни, говорим за... Важно е да се съобразяваме с сезона, когато правим менюто си. Нали? Точно така. Наистина сезонното хранене подкрепя много нашия организъм. Природата е мъдра и тя знае какви хранителни вещества да ни даде в сезоните. И да времето нашите предци са се хранили сезонно. Знаете, те определени храни е имало и е нямало как да се набавят тези екзотични храни, които ние в момента консумираме. Да. Така че проучванията показват, това е науката за хронобиологията, че ние сме запазили тази сезонна чувствителност. Тоест, природата ни дава хранителни вещества, които могат да ни помогнат наистина да модулираме нашата имунна система, така че да я укрепваме. И разбира се, много важно е да отбележа, че е добре храната да бъде локална, местна, т.е. от нашия регион, защото храните, които пътуват отдалеч, много често губят своята хранителна стойност при транспорта. Освен това, те понякога ги обработват, подлагат ги на допълнителна обработка с химикали. И ето как можем, нали, да приемем вещества, които наистина не са... Само защото са модерни. Добро, да. Ами за финал на нашия разговор, моля ви, дайте ни примери с храни и напитки сега, в този месец, които можем да приемаме, за да се подкрепим. Това са, както казах, ферментиралите храни. Много е традиционно, нали, правят се кисело зеле, дива ферментация на зеленчуците. Те подхранват чревната флора и наистина подпомагат така баланса на добрите и лошите бактерии. Така че нашия микробиом иска да бъде стабилен. Това помага една стабилност и съответно подсилва имунитета. Също така храни, които са богати на пребиотици. Те са храна реално за добрите бактерии. Всички цветни плодове и зеленчуци, които са богати на полифеноли, на флавоноиди. Сега в момента, да речем, има много червени плодове. Те са богати на антоцианини. Това са, например, малините, капините, също червеното цвекло. Ябълката, червената, тя е много богата на кверцетин и на рутин. Те са много силни антиоксиданти. Помагат за борбата с свободните радикали. Неутрализират ги съответно, подкрепят имунитета. Полифенолите от страна на напитките можем да споменем традиционно различните чайчета, например отделно подправки, които са затоплящи. Куркума, канела, кардамон, черен пипер, кой каквото може така да понася. Зеления чай, той пък е много богат на полифеноли и също така е доказано... И в зехтина има полифеноли. Абсолютно, и зехтина, вие ми изпреварихте. Аз нещо знам. И съответно...
Те съдържат вещества, полифенолите, специално зеления чай, катехини, доказано инхибират репликацията на вируса, т.е. имат много силно антивирусно действие. Благодаря ви много за ценното гостуване. Надявам се зрителите да си записвали. Ако не, може да изгледате и записа, който ще качим до няколко часа на сайта на Ново. Благодаря ви още веднъж. Утре отново ще се видим веднага след новините в 15. Приятен ден!